Това е оръжието, с което си изкарвам хляба. С него живее дядовата свирчета. Ако не е тя, не знае какво щях да правя. По едно време бях тръгнал да събирам хартия, но колко плащат за хартията? Някакви стотинки. И бях събрал, дадаха я на един циганин да ми закара, защото аз не мога да я мъкна. И той взема и не ми даде никакви пари и ме излъга и нищо не даде. Добре, че се сетих да взема това кавалче, да ходя там да свиркам и сега с него си изкарвам прехраната. И поддържам и моите хора, семейство.